Здравейте на всички, аз съм ProGamer и ние ще ви кажа, че в 5 часа ще има лайвстрим. Ще играем тъй. Ще играем CES, Portable CES, Лига, Майнкрафт. Сейчас ще гледате. И да. Въпреки че е много кратко видеото, ще казах най-важното. Ще има лайвстрим! Ей, всички сте весели! Лайвстрим! Само че той ще е 1 час, 2. Лига ще играем 1 час. Може и половина, или само лига. Не знам. Ама, защото съм голям нуб, викам май да направя един лайвстрим. Да ми се смеятим. Къв съм още по-голям нуб. И да. Мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте го. Щупете лайк бутона. Ако не ви е харесал, пак щупете лайк бутона.